днешното видео е време да разберем струва ли си да купуваме мистериозни кутии от различни сайтове или е по-добре да не рискуваме и да купуваме само нещата, които сме сигурни, че ще харесаме. Защото в следващите 12 часа ще купя всяка една мистериозна кутия, която успея да намеря, без значение колко ефтина, скъпа или съмнителна обявата. И така заедно ще си отговорим на въпроса дали изненадата си заслужава риска, започвайки с първия сайт, който предлага съмнителна мистерия. Първият сайт, който открих за последните 12 часа, беше абсолютно перфектен за начало на това видео. Разбира се, ако под перфектност има предвид да рискувам 30 евро, за да евентуално получа пакет салфетки и гримове на Wings Club от Зайоба. Готови ли сте да добавите щипка магия към деня си? Да, Хари Потър. Готов съм. Тотално изненадващо. Никога не знаеш какво точно ще получиш, но можеш да бъдеш сигурен, че ще бъдеш доволен. Забавен факт за мен е, че като бях на 6, бях доволен за това да си намеря перфектната пръчка, която да ползвам за меч. Така че летвата не е много висока. И разбира се, няма как да съм сигурен дали наистина ще бъда доволен, ако не направя не едно, а две лоши решения. И точно заради това е време да поръчам както най-ефтината и мистериозна кутия на стойност от 2,50 евро, така и най-скъпата на стойност от 20. Не забравяйте, цъкнете палчето нагоре и да се абонирате за канала ми, защото това е само първият сайт за днес и вече сме минус 30 евро. What? Оля, soy Крис. Може ли да познаете коя е скъпата мистериозна кутия? Еста о еста. Muy bien! Силно се надявам това наистина да е мистериозна кутия, макар че честно и да бъде трансформер Суд, радиоконтрол. Деформ робот. Няма да съм разочарован, но няма да е по темата. И ще започнем с първата, която е Лабубо модел. Най-скандалното, което буквално току-що осъзнавам с тези мистериозни кутии е, че не ни казаха изобщо какво ще получим в тях. В смисъл, дори не ни казаха дали са за деца, за големи хора, за мъже, за жени, за тиранозавър. Но явно са предположили, че аз съм на 4 и първата мистериозна кутия е точно това. Мистериозна кутия на Лабубо модел. Да казвам ли повече? Като от всички най-много искам да не ми се пада нищо. И мисля, че дори са успели да спестят едното хубаво нещо на Лабубо, което е, че обикновено са плюшени. А в пликчето ни успяваме да намерим омага оранже, което идва и с допълнителен фичър. Дали вътре има мозък? Това да не биде като Funko Pop фигурки. Ами не е било мозък. Вау, новото Лабубо! Реално е портмоне. Аз винаги мога да си взема примерно нещо, което искам да запази и никой да не намери и да го поставя вътре в Лабубото. Това е новият ми микрофон. И макар и да разбираме, че първата мистериозна фигурка е абсолютно уникална и няма втора, мисля, че е време да продължим и с големия бокс. Или трансформер. Също така кутията е подгизнала. Не знам къде е седяло на последните дни, както го поръчах до сега. Не е валяло. Нещо ме кара да си мисля, че този сайт може и малко да ме е скамнал. Може би. Не, братле! И в мистериозната кутия реално намираме радиоуправляем трансформер. Шко наред ли е, брат? Омага, човече, това е любимият ми трансформърс. Колата на майка ти. Време е да зареда някакви батерии и да разбера дали ще можем да накараме колата на майка ти Кон да работи. Дори не намеквам, че ме е страх, че това ще избухне, но поне искам да имам доказателство, ако нещо се случи. Време да го оставим за известно време и да се върнем след малко, за да го тестваме. Знаеш, че в момента правя видео с мистериозни кутии, нали така? Много исках да ми реагираш на първата мистериозна кутия за днес и то на цялата. Цялата? Да, ето я. Кола, Чакай. Иди, глей са за какво става въпрос. О! Какво ще кажеш за моят абсолютно гига супер трансформер? Той си има даже и тук цяло. Бата, той си има дим сонг е така. Слушай. Освен, че може да става от кола на трансформер, разбира се, може да става от трансформер на кола. Чай да направим едит. И когато я превърнем на трансформер, може да го видиш от всякъде. Слушай музиката.
Абсолютно всеки път, в който мръдна музиката се рестартира и не знам дори как са го програмирали това нещо. Това е най-лърк нещото. Даже не знам какви са другите неща, ама това печели. Аз мисля, че бих дал нещо от сорта на 7 от 10 за това. Забавно е, яко е, но не е Mystery Box. За мен беше абсолютно Mystery Box. Ти ми даваш кола и лоу, Mystery става на трансформа. Аз му давам 9. Ето, заповядай. Благодаря. Това е единствената кола, която ще ти купа, нали знаеш? По-добре, защото нямам книжка. За втората кутия за днес реших да изляза от лимитите на държавата ни и да взема поредното лошо решение. В този етап може да прекръстим тази поредица на взимам лоши решения в продължение на 24 часа. И не спирам да се усмихвам, защото другото нещо, което мога да направя е да се разръва. Защото макар и във видеята ми сме тествали различни сайтове като Temu, Shein и AliExpress, никога не сме си купували нищо от eBay. Магическото място, в което можеш да намериш всякакви находки, като използвани Батман чорапи, кутия от Шрек крекери от 2003 година, боди костюм на човек с наднормено тегло и разбира се всякакви мистериозни кутии, включващи и такива с сладки от целия свят. А след като открих тази за $66, идваща директно от Япония, е време да я поръчам и да разбера дали мога да накарам продавача да дигне цената с $1. 6! Моля те, не се оталонирай, брат. За който е казал, че няма невъзможни неща, не се е опитвал да купи кашон с храна от чужбина. Първо се оказа, че кашон е само с азиатски храни, но не идва от Япония, идва от Америка. Което не само удължи времето, в което да пристигне до тук, но и стана доста по-скъпо, защото трябваше да се плащат някакви допълнителни такси. И това, което виждате, е кутия, която беше в друга кутия, която изглеждаше така, сякаш е ритана от гневни малки гноми. А говорейки за гневни малки гноми, аре да тестваме азиатски сладки. Айде! Готова ли си да разберем какво има в нашия японско, вьетнамско, корейско, китайски бокс, дошъл от Америка и ритън до България от български пощи? Разбира се! 3, 2, 1... Това е пълно. И ти предлагам да започнем с нещо, което няма да ни пръсне тотално. С това ли ще почнем? Не, това ще го оставим за после. Но все пак ще го пробваме. Сега е време да пробваме пеперона... Стейкиц! Този се казва... Забравих. Между другото, боксът наистина е мега пълен и надолу виждам дори още повече неща, но от абсолютно всичко ще започнем с номер 1 в Корея – пеперо. Нямам търпение да пробвам солети с вкус на стрейкиц. 3, 2, 1... Това е буквално толкова безвкусно, колкото и някои кей-поп песни. Има ли нещо, примерно картичка, стикерче? Разочарование. Предлагам ти да продължим с най-модерният знак, с който можем, а именно каквото и да е на Squid Game. Знаеш от това модерното предаване Squid Game? А вътре, дали са като в Squid Game? Примерно да са като те бомбоните на Хари Потър. Само че с смърт. Никога не знаеш дали от чипсито ти няма да излезе един гард и да те застреля. 3, 2, 1... Това не е лошо. Това ми харесва. Яко е. Има вкус на Макдоналдс. И тук продължавам да виждам някакви корейски неща, което включва някакви чурос с какао. Чурос? Както и Наруто желирани бомбони, но ти предлагам тези да ги оставим за шорт, който да качим скоро. Добре. И това също ще го оставим за шорт, защото... Шотмеченца. Шотмеченца. И преди да ви покажа най-голямото нещо в кутията, е време да разберем какъв ни е късмет. Батко, няма да го чета това. Бъди дипломат, когато е нужно, но добри аргументи стигат далеч. Нищо не разбрах. Има го и на сръбски. Опи! И последното нещо, което трябва допълнително да тестваме, е гофретник на Покемон. Моля! Той прави гофретките на Пикачу! Че е време да ходим си направим гофрети. Човек! А това? И да ядем булдак лути спагети. И след като направих няколко гофрети, които се оказаха изключително лесни за приготвяне, както и булдак лютите спагети с абсолютно цялото пакетче, беше време и да тестваме всичко. И вече сме готови да тестваме двете неща, които оставихме за после, а именно първо гофретките. Успях да ги направя, беше супер лесно и реално работеше супер добре, така че съм доста доволен. Интересно е, че днес е Покемон ден.
В деня на снимане на това видео е Покемон ден, така че си го празнуваме с Пикачу гофретки, които изглеждат мега добре. И ти предлагам преди да отидем да страдаме с Булдака, да си направим готино с гофретките. Това да изядем носа на Пикачу? Да! 3, 2, 1... Гофрети. Но уреда си е проработил, защото успял да ги изпече напълно, така че аз съм доста доволен, вече имам и гофретник. Много се яки, бро. Дори не съм се постарал да имат добра презентация, защото нещо като е гадно, не заслужава да изглежда добре. 3, 2, 1... Oh my god, bro. Oh, hell no, man. Не пих вода, няма да ти помогна. Искаш ли? О! Искаш ли гофретка? Ето ти гофретка. Кой яде това и му е приятно, братле? Защо изобщо съществува? Това е все едно се простреляш в крака и такова за забавление. И преди последните ми мигове, мисля, че ще дам 8 от 10 на този бокс. Това, че спагетите са люти, не означава, че акшери бокса не беше як. Добре. Да се абстрахираме от тези спагети. Макар че, реално кой ни кара да слагаме цялото люто? А сега време да продължим и с бокс номер 3. Нека си признаем нещо. Това видео официално излиза на 28 февруари, освен за меморите ми на канала, за които излезе един ден по-рано, но с целия сняг навън преди седмица се усещаше повече като Коледа, отколкото на Коледа. Именно заради това третият мистери бокс за днес ще бъде от Hobby Games и ще бъде за този Хиксел коледен мистери бокс на цена от 46 евро. Потопете се в духа на Коледата с нашата празнична, мистериозна кутия. Весела Коледа и честита първа пролет на всички. Като макар и мистериозна Хоби все пак ни загатват какво трябва да открием вътре в кутията и от всичко най-много се вълнувам за тематичния молив. Партньор съм на Хоби от дълго време, в продължение на години може да използвате код CXDAO за 10% отстъпка в сайта им, но никога не съм виждал да предлагат тематични моливи. Затова сега е време да отидем до Хоби, да вземем бокса и да разберем дали наистина тази кутия е перфектна за подарък или удоволствие за самите вас. Ще помоля Editing Крис да вкара правилното настроение за тази кутия. Така е много по-добре. И макар и в други видеа да съм отварял други мистериозни кутии от Хоби, тази не само е най-голямата, но и най-скъпата до сега. Аз съм дошъл за едно точно нещо. Не! Няма моливче. Все пак в кутията получаваме доста яки неща, но Hobby Games знам, че имат шанс това да стигне до вас и вие да гледате това видео и много ви обичам. Никога не ме бяхте разочаровали до сега. Няма молив. Но въпреки това успяваме да намерим други супер яки неща, започвайки с ключодържателче на Киока Джиро, което е доста готин герой от My Hero Academia, което не съм гледал от 3 години, но няма никакво значение, защото знам, че новите сезони са пик. Всички ми казват, че буквално съм спрял да го гледам в перфектния момент, да започна да го гледам. Значка на герой, който мисля, че е от Never Gonna Give You. И това беше пълнежа, но всъщност най-яките неща започваме с ключодържателче от Ichiban Kuji на Demon Slayer, а от всички успявам да намеря ключодържателче на Гьомей. Още по-важното, намираме капсула от гачапон машините, които сложиха в Хоби сравнително наскоро и до сега никога не съм се пускал в тях. Кажете ми дали искате да видите шорт, в който си пробвам късмета. А това е мини акрилна фигурка на Дандадан. И всъщност супер якото на тия фигурки е, че освен че могат да си бъдат ключодържателчета, които да си сложите на раница или ключове или на пирсинга на носа, могат да си бъдат и просто фигурчици, които да си дисплейнете по някакъв начин. И всъщност най-голямото нещо, което получаваме е фигурка на Tokyo Revengers, която доколкото виждам струва горе-долу толкова колкото и самата кутия. И най-малкото със сигурност спазват едното правило за мистериозни кутии, а именно да получаваш повече отколкото си платил. Заради което бих дал 9 от 10 на тази кутия и щеше да е 10, ако имаше моливче. Но ще ми се реванширате. Всичко е наред. Аз това е време да продължим и с последните кутии за днес. Последният мистери бокс за днес всъщност са много мистери боксове, които не са толкова мистери, защото знам какво ще получа, но също така са мистери, защото нямам идея какво ще намеря вътре в тях и всичко това имаше някакво значение
в някоя паралелна вселена. Добре, нека се опитам да обясня какво имах предвид. Знаете, че в шортовете ми доста често тествам дали различни мистериозни кутийки си заслужават и до сега никога не съм си купувал лицензираните Disney мистериозни кутийки от Miniso, които не само са достъпни за много хора, защото имат физически магазини, в които може да отидете, но също така имат и уебсайт, от който мога да поръчам всичко, за да все пак не съм ви излъгал в началото на това видео и все пак да може да се вземат от сайт. Само че аз мисля да си изпеста доставката. Затова след като отидох до най-главното Miniso в София, в което доколкото знам трябва да има най-много избор, след 15 минути разглеждане на всякакви мистериозни кутийки, успях да си харесам 4 и обратно в студиото. Miniso не само са станали Genshin Impact гача магазин, но и фигурките са им скандално скъпи. Платих 60 евро за това, което виждате пред вас. И това дори не бяха най-скъпите фигурки, защото имаше по една фигурка, гача фигурка, която беше към 60-70. И обикновено нямам нищо против за скъпите неща, ако са качествени, но проблемът е, че преди Miniso беше място, на което отиваш за да си купиш някакви малки ефтини дрънкулки, които може би не ти трябва толкова много в живота, но поне си платил 10-15 лева за 2 чаши, 4 чифта чорапи, една мистериозна фигурка, 2 конструктора, някакъв снакс и телефона на касиерката. В момента не могат да се усмихнат за тия пари. И всички фигурки, които взех, реших да бъдат лицензирани фигурки, защото те са малко по-качествените, но и малко по-скъпите. И ще започнем да ги отваряме от най-малката и следователно най-ефтината към най-голямата и най-скъпата. Но точно преди това искам да ви напомня да се абонирате за канала, изкъпакте всички нотификации, за да не изпускате следващи подобни видеа. Ако искате да виждате още епизоди с мистери кутийки, цъкнете това палче нагоре, защото ако ще имам 3200 харесвания, ще направя още един такъв епизод. И долу в коментарите ми кажете коя мистериозна кутия според вас си заслужаваше най-много днес. Чета и харесвам всякакви коментари, така че коментирайте, аз в момента най-вероятно чета абсолютно всичко. И поглеждайки цените, всъщност най-ефтиното дори не е най-малката кутийка, ами е кутийката на My Melody, която струва точно 9,20 евро. И дори не знам какво да очаквам вътре в нея. Колкото мога да прочета, това са някакви значки. Ако получа значка за 20 лева, ще крашаут. И в най-ефтината кутийка успявам да открия това, което исках, но не мисля, че го исках. Разбирам, че това е качествена значка. Разбирам го. Разбирам, че е на нещо доста известно, като My Melody. Но не мога да ми кажеш, че това да платиш 10 евро за това е адекватно. Нека да изброя няколко други неща, които са под 10 евро. Дюнер, мистериозни фънко фигурки, които изглеждат доста по-добре и са фигурки. Това да ми гледаш стримовете всеки ден, освен сряда и неделя от 20:30, защото са практически безплатни за гледане. Шрек игра за Nintendo DS. Струни за укулеле. Монстър. Mangled Pro Book, дори преди да използвате код си EXDAO за 20% отстъпка, но след това е дори още по-ефтино и да харесате това видео. Защото е безплатно. Но да разберем дали ще продължаваме да се разочароваме с втората мистери кутийка за днес, която е на Disney принцеси. Като разбира се, дори не знам какво може да получи. Така че се надявам да ми се падне Стич като принцеса. А във втората кутийка, която е малко по-скъпа от прекрасният ми бадж, успяваме да открием... Добре, това е яко. И всъщност якото заради това, че ми се е паднал Рапунцел е, че отгоре и е хамелеончето. Дали си струва 10 евро? Знаете ли какво ще ви оставя? Вие сами да прецените. Но както знаехме, това бяха ефтините неща, които просто ей така да минават. Но сега е време да обърнем внимание и на по-скъпите, а именно на средно скъпата кутия на Ние мечоците, която е на стойност от 12,78 евро. А в колекцията може да намерим по 2 вида от абсолютно всяка мечка. Като аз честно най-много искам да намеря, може би белия с пингвинче до него. И в предпоследната кутийка успяваме да открием Гризли. Има някакво бурканче. Окей, това е яко, бурканче, супер. И тези неща. Това са стикери. Може би това е просто бурканче, което да държи стикерите. Стикерите може си ги лепнем където искаме, но не съм сигурен дали е това. А точно преди да продължим с най-скъпата фигурка, която взех за това видео, което струва 17,89 евро, което имайте предвид, че това струва повече от една Funko Pop фигурка. И точно преди да разберем дали ще ни се падне Бъс, Лотсо, Форки, Вуди, Alien Джеси или Секрета на Габи, отново ще ви напомня да харесате това видео, да го хайпнете, за да се справи дори още по-добре в алгоритма. И ако не сте се абонирали за канала ми, може да го направите още сега. А сега в последната кутийка за днес успяваме да открием
Фигурка на извънзем... Братле! Добре, това е може би най-яката фигурка, която може би ми се падне. И мисля, че успях да намеря фигурка от Минисо, която си заслужава. Разгуби се, бе! Защо това може да изпадне при положение, че така или иначе трябва да го слагам в сфера, в която не мога да бъркам, за да направя всичко както трябва. Изглеждам ли ядосан? И след няколко опита и нито един краш-аут успях да направя фигурката и честно фигурката е доста готина. Не за 35 лева готина, но достатъчно окей. Поне има някаква идея, поне е нещо уникално и е нещо, което бих си сложил в бекграунда и не бих се срамувал, че е там. Точно както не се срамувам да си нося и най-евтиният продукт от тази част на видеото, който изглежда уникално. И с тези 4 рунда, през които преминахме, мисля, че може да си дадем сметка дали си заслужаваш купуваме мистери боксове от случайни сайтове, с което ви благодаря за това, че бяхте тук и няма търпение да се видим следващия път.